енергийната борса, озад тази лъскава сграда. Това е мястото, което започва повишението на всички цени в магазините. Ако се чудите защо олиото гони 4 лева, а хляба 2, то е и заради това, което се случва в енергийната борса. Всъщност цената на тока за небитовите потребители, за всички, които произвеждат продукти, включително и такива от първа необходимост, цената на тока се търгува тук. Малките магазинчета, всички тези, които виждаме от другата страна на тази улица, работилнички, цехчета, също така детските градини, училищата, болниците, поликлиниките, лекарските кабинети, всички те също плащат достатъчно скъп ток заради спекулациите, които се извършват на българската независима енергийна борса. Защо днес сме тук? Защото вчера, след всички обещания на представители на държавата на най-високо ниво, тук беше проведен поредния търг с ток от АЕЦ Козлодуй и от ТЕЦ Марица Изток 2. Продадени бяха 495 мегавата, което за повечето от хората, които ни слушат, може би не говори нищо, но това, тези 300 мегавата от АЕЦ Козлодуй, е голямата част от тока, който АЕЦ ще произведе до края на тази година. Евтиния ток, на който всички се надяваме да поевтини тока на промишлените предприятия, така че цените от първа необходимост да не растат. Тези 300 мегавата, плюс другите от държавното дружество Марица Изток 2, трябваше да се продадат според обещанията пак на лица на високи позиции на малки предприятия, на промишлени предприятия, директно на предприятията, ниска цена на тока, така че те да не фалират, да не освобождават работници и най-вече тяхната продукция да бъде конкурентоспособна на европейския пазар. Нищо обаче от това не се случи. Нищо. Защото в резултат на борсовата търговия вчера, в резултат на сключените сделки, едни търговци изкараха плюс 45 милиона лева. Плюс 45 милиона лева. Повечето от тях, някои твърдят, че всичките, но ние ще кажем повечето от тях, вече са продали тока, който купиха тук. Евтиния ток от Козлодуй и тока от Марица Изток 2. Купиха го търговци, които вместо да стигне до българските промишлени предприятия, до магазинчетата, до цехчетата, до болниците, до училищата, до детските градини, той отива в чужбина, в различни европейски държави, от което те получават разлика в цената плюс 60 лева, или поне това беше цената на фючерсите, и крайната тотална печалба от вчерашния търг е в размер на 45 милиона лева. 7, всъщност 8 от компаниите, от търговците, които са купили евтиния ток, са чужди дружества. Останалите 19 са български, но за повечето от тях се знае, че търгуват навън. Някои твърдят, че една част от тях са свързани с империята на господин Ковачки. Но е факт, че само една минимална част ще стигне до българските предприятия. Една четвърт от вчерашната търговия на евтин ток от АЕЦ Козлодуй и на ток от Марица Изток 2. Хубаво е също така да видим и колко са българските предприятия, които все пак ще се възползват от тази една четвърт от продадения вчера ток. Това са само 7 предприятия. Само 7 енергоинтензивни, както им казват, предприятия. И митът, че малките фирми, че средния и малкия бизнес може да си купи директно от борсата евтин ток, е просто мит. Защото на борсата от 300 000 малки фирми, малки и средни предприятия, активно търгуват само 10. Те са даже под 10. Така че за всички останали остава да купуват ток от търговците, които в резултати на борсовите правила и на борсовите спекулации им продават прескъп ток. Затова магазинчетата, фирмите, цеховете, производствата обясняват, че ще фалират, ще затворят или ще фалират. Ще има безработни и ще има следващо лавинообразно повишаване на цените на стоките, основно стоките от първа необходимост. Ето това се случва заради факта,
че няма воля да бъдат сменени шефовете на държавните енергийни дружества и на енергийната борса. След много обещания, тъй като АЕЦ Козлодуй искаше да продаде тези 300 мегавата преди колко? Преди 10 дни, на 21 септември, в една обвита в мистерия сделка, в последния момент, за която не бяха информирани повечето участници в борсовата търговия, и тогава щяха да спечелят пак 45 или 80 милиона отново няколко фирми. Ей сега ще спечелят 45 и фирмите, които ще спечелят тези 45 милиона. Само от участието си в една тръжна процедура на енергийната борса, сега техния брой е 27. А иначе сигурно щяха да бъдат 7. Но така или иначе скъпия ток си остава за българския бизнес. А търговците ще спечелят от това, че са купили евтино и вече, както се твърди, вече са го продали. И печалбата им е реализирана. Много се дразнят предприятията и няколко от тях се обадиха да кажат, че това е не само некомпетентно, невярно и цинично да се твърди, че тока за бизнеса в България бил един от най-евтините в Европа. Те обясняват и защо това не е така. Защото само в България се купува ток от борсата по сегмента ден напред. Това е всъщност минималното количество ток, което се купува в нормалните европейски държави от бизнеса. Това е балансиращата енергия. Само че в България това е основната енергия, която се дава на бизнеса. Това е най-скъпия ток по този сегмент. Най-скъпия. И най-скъпия ток в България може да е по-евтин от най-скъпия ток в Германия. Но тока за бизнеса в Германия е много по-евтин. Защото в Германия преобладават дългосрочните договори във всяка нормална европейска държава. Едно промишлено предприятие е сключило договор и знае на какви цени ще купува тока и колко ще му струва продукцията. Само в България бизнеса е мачкан от привилегиите, които властта осигурява на определени търговци, така че те да печелят, а бизнеса да умира. И въпросът ни е към министъра на енергетиката. Добре, господин Живков, до кога ще ги държите? Шефовете на държавните дружества, на борсата, на различни институции, които играят важна роля в българската енергетика. И това са кадрите на Борисов. Тези мини са заложени, за да гърмите вие и българските граждани, и българските фирми. За това го правят. Ако не сте разбрали, даже и ние Зорнер станахме експерти, за да разберем какъв е механизма, при който едни печелят 45 милиона лева, а българските фирми, които вчера трябваше да са щастливи и доволни, че си купили ефтиния ток от АЕЦ Козлодуй, не са си купили нищо. Е, толкова ли е сложно? Толкова ли е сложно? Пресечете корупционните сделки и борсовите спекулации, пресечете ги. Уволнете кадрите на Борисов, които ръководят икономиката. Защото тези мини с скъпия ток за промишлените предприятия, за болниците, за училищата, за детските градини, тези мини са заложени от Борисов, от неговите правителства, първо, второ, трето, които така и не приеха енергийна стратегия, които така и не въведоха правила, които да стимулират българския бизнес, а не да го убиват. Като фалират фирмите, безработицата ще скочи. Вече цените стават непосилни за купуване. Не го ли разбирате? Събудете се и предприемете незабавни действия. Вече нашия призив направете стъпки така, че временно да бъде забранен износа на ток, включително и на ефтиния от АЕЦ Козлодуй, на практика не знам колко има смисъл, защото до нова година по-голямата част от тока е продаден вчера, след като вие знаехте какво ще се случи. Вие знаехте, че тока расте и че бизнеса се гърчи. Така че незабавно поне подкрепете фирмите, незабавно. 50 лева много недостатъчно, но ги дайте сега, ако не искате да има фалирали фирми, работници по улиците и хора, които не могат да си купят стоки от първа необходимост. Защото скъпият ток за промишлените предприятия означава скъпи цени в магазините. Скъпи цени в магазините. Е това, едни печелят и всички тези не са случайни, те са свързани и с политическите партии, и с партиите от статуквото, и с високопоставени политици, и разбира се с кадрите на ГЕРБ.
и разбира се ГЕРБ, който управлява енергетиката. Теменушка Петкова, ако тръгнем да се връщаме назад, Делян Добрев, самия Бойко Борисов, тук са неговите хора, неговите партньори от ВМРО и от ДПС. В крайна сметка може да се окаже така, че повишаването на цените от на основните стоки, инфлацията, която тръгва тук от скъпия ток, просто ще го отнесе служебното правителство. И всички погледи са вперени в енергийния министър. Действайте решително, съберете смелост, прекратете го това. Не го ли разбирате? Защото извинението, колко струва стока на борсата в Виена и в Берлин. Ами колко струва бизнеса, не си го купувал там. Само България така го купува. Трябва незабавно да се предприемат действия за сключване на договори, на дългосрочни договори, за промяна на борсовите правила. Така че търговците да имат интерес да постигат по-ниски цени, а не да продават на колкото са купили тук плюс надценка. Това е само на борсата в София. Събудете се, господин Живков, енергийния министър, и уволнете ДАНС, МВР, БОП, да, те са в тези институции. Трябва да има решителни действия. Тези, които са нарушавали закона и са правили спекулации, проверете сделките от август. Ние изнесохме достатъчно данни в комисията по ревизията. Достатъчно данни. Ако трябва да има и арести за това, което се случва. Не може цената да я плащат българските домакинства. Подкрепа за малките фирми веднага, незабавно, 50 лева, ние искаме по 100, по 100 лева, това е в възможностите на държавата, на мегават, което го дайте незабавно и се пригответе в момента, в който тръгнат цените нагоре, ток, парно, вода, за домакинствата, държавата да поеме разликата. Прости са нашите искания, прости са да бъде подкрепен бизнеса, да не фалира и стоките, да спрат да растат, да се ограничи инфлацията, първо, и второ, домакинствата да има готовност, повишава се някакви сметки, незабавно държавата компенсира. Това го правят всички европейски държави. А тук, всъщност, първото място, което комисията по ревизията трябваше да посети, беше енергийната борса. Това предложих още на първото заседание. И питам сега депутатите, които бяха в комисията по ревизията, които казаха не, абсурд. Каква работа имаме на енергийната борса? Е, такава работа щяхме да имаме. Това колкото по-рано излезе наяве, стане публично достояние. Как се дига цената на тока? Кой печели от това? Колко печели? Защо печели? Защо фирмите фалират? Защо стоките растат? Колкото по-скоро хората го разберат, толкова повече нетърпимостта към хората по високите етажи на подобни лъскави сгради ще стане огромна. И тогава ще бъде принуден енергийния министър да ги уволни. Защото тук с воля, с сърце и с незабавни промени в правилата могат да се постигнат резултати, от които имаме нужда всички.